Ракич е страхотен страйкър. Сега заради тези две загуби много хора буквално ще го отпишат и ще заложат веднага на Анкалаев. Грешка. Робърт Уитакър срещу Хамзат Чимаев. Матч, който трябваше да бъде направен доста по-отдавна, но разбира се, Хамзат Чимаев вали голям матч, контузия или болест. Веднага се събуждава в него и всичко спира. Здравейте, любители на Боен спорт, вие с Боен спорт и днес ще говорим за предстоящото UFC 308. Има много интересни матчове, като няма да говорим за всички от тях, за съжаление, защото клипът ще стане прекалено дълъг, ще говорим само за три от тях, които съм подбрал, които за мен са интересни. Много положителното нещо е, че ще бъде почти по наше време, т.е. ще видим най-важните матчове покрай полунощ, което е страхотно време, защото ще бъде в Арабските емирства. Няма да бавим топката, именно първият матч, който искам да говорим, е Анкалаев срещу Ракич. Анкалаев срещу Ракич. Много хубав матч. Може би една идея малко по-късно направен, обаче Ракич имаше и контузии, трябваше да бъде направен по-рано. Не стана. Този матч трябваше ли сега да се състои? Според мен Анкалаев трябваше да се бие срещу други хора, но това съм го споменал в други клипове по-назад. Тези, които следят канала, знаят за какво стана въпрос. А именно, нека да анализираме първо този матч. Ракич идва след две поредни загуби, като и двете му загуби не са срещу какви да е имена, а именно едната е срещу Прохаска, другия е срещу Блахович. Големи имена в ММА индустрията. Прохаска победи Ракич тази година по-рано. На април месец. Победата беше с нокаут, както и срещу Блахович, но това по никакъв начин не трябва да ни променя мисленето за Ракич, защото Ракич е страхотен страйкър. Като ви казвам страхотен страйкър, сега заради тези две загуби много хора ще си кажат, буквално ще го отпишат и ще заложат веднага на Анкалаев. Грешка. Не трябва да се залага веднага на Анкалаев, защото Ракич е страхотен боец. Просто се изправя срещу прекалено силни имена и може би не беше толкова добре подготвен за тях. Пък от друга страна, Анкалаев е страхотна машина и в страйкинг, и в граплинг. Лично аз въобще не му се кефя, но няма как да кажа на черното бяло. Много добър боец е. И тук Анкалаев има предимство, защото е много добър страйкър за неговата категория и ще се опре на Ракич много сериозно. Проблема при Ракич е, че не е толкова добър на земя, колкото Анкалаев. И Анкалаев, ако види, че на стойка не му се получава, веднага ще намери пробойната на Ракич. Хвана го на клинч или веднага тейкдаун и ще започне да си играе с него на земя. Според мен този матч няма да види всичките рундове, ще бъде или с сабмишън, или просто ще бъде прекъснат от съдията. За мен тук Анкалаев побеждава на земя, или с ground and pound, дали с сабмишън, ще видим, не мога да предикна точно това, но Анкалаев тук има по-голямото надмощие, по-големи опити. Накрая се надявам Анкалаев да го изправят срещу Перейра, защото прекалено много време мина, няма да е тази година очевидно, но се надявам началото на новата година да видим Анкалаев срещу Перейра. Накрая Перейра, ако победи Анкалаев, да се качи при по-тежките и да видим там голямото шоу. Преди да продължим напред с още по-интересните матчове, споделете точно сега, точно в този момент, при клипа на пауза и кажи от тази карта кой ти е матчът, който най-много очакваш и кой е фаворитът ти в тази карта. Напишете коя ви е любимата среща и кой ви е любимия боец от тази карта. Робърт Уитакър срещу Хамзат Чимаев. Матч, който отново трябваше да бъде направен доста по-отдавна, но разбира се, Хамзат Чимаев идва ли голям матч, контузия или болест, веднага се събуждава в него и всичко спира. Хората, които ме следят, на много фенове на Хамзат Чимаев, защото вече стана доста популярен в социалните мрежи. Много клипове се правят и в TikTok и в Instagram с него и по-малките са луднали по Хамзат Чимаев. За по-малките да, за по-големите, за по-възрастните не смятам, че е така. Аз подкрепям тук Робърт Уитакър и ще ви кажа защо. Сега знаем, че Хамзат Чимаев по принцип се води доминатор, никой не може да го победи и така нататък. До някъде сте прави. Но сега ще ви кажа защо до някъде. Хамзат Чимаев се изправи срещу много силни имена последните мач. Като наистина срещу Гилбърт Бърнс и Камару Усман мачовете бяха страхотни, особено срещу Гилбърт Бърнс, където дори някои хора смятат, че Гилбърт там побеждава. Но там той не успя да ги приключи. Дори даваше всичко от себе си в стойка, даваше всичко от себе си и на земя и все пак не успя да ги приключи. Като Усман, ако имаше, но някои хора вярват, че ако имаше повече време, дори можеш да обърне мача. Нямаше, беше само 3 рунда. Уитакър има значително много повече опит и е на нивото на Усман и на Гилбърт Бърнс. За мен тук въобще този матч няма да приключи нито с нокаут, нито с сабмишън. Ще се вземе всичките рундове и Уитакър ще има надмощие според мен в стойка, защото той има страхотна тейкдаун защита. В момента Уитакър набива доста голяма скорост, като победи Пао Коста и Алис Керов в последните му матчове и то според мен убедително. Особено срещу Коста се показа голямо мъжество. По едно време кариерата на Уитакър започна да пада надолу, но в момента се издига нагоре и се надявам наистина да победи Хамзат Чимаев. И според мен тук може да му се отключи шанс за титулата вече, защото той в момента е трети
трети подгласник и според мен след тази победа ще има шанс за титлата, ще бъде много добре. Както споменах по-рано, всички тези контузии и всички тези болести, които настигнаха Хамзат Чимаев в близките години, според мен ще му окажат много голямо влияние и те се постигат благодарение на свалянето му на килограми. Така че нищо няма въобще да се очудя, чукам на дърво все пак, но няма да се очудя докато направи кантара да се случи нещо с него и отново да не може да продължи в този матч. Просто ако не може да сваля тези килограми, не му е удобно просто да качи дивизия, но очевидно неговите треньори не дава да качи дивизия за момента. Въпреки че в социалните мрежи той каза, че е животно и може да изяде всеки дори в хейвиуейт, което разбира се е чисто маркетингов трик, ако не сте разбрали. За мен тук Робърт Уитакър е в много по-добра кондиция, доста по-често се бие от Хамзат и за мен има много по-добра защита на земята, но ако Уитакър случайно падне на земята и не може да се защити от Хамзат, Хамзат ще го приключи, защото Хамзат е наистина страхотен борец. Или дори да не го приключи там, ще го задържи достатъчно на земя, за да вземе достатъчно точки. Тези точки ще вземат рундове, тези рундове ще спечелят мача на Хамзат. И все пак, смятам, че този матч ще свърши със съдийско решение накрая, няма да има нокаут или сабмишън и надявам се поне аз Робърт Уитакър вземе този матч. И сега идва мейн евента, който всички очакваме много дълго време, именно Илия срещу Макс Холуей. Нямам търпение за този матч, защото ще видим наистина зрелище в стойка. Никакви клинчове не смятам, че ще има, никаква борба не смятам, че ще има, няма да има никакъв граплинг на земя. Въобще ще бъде много, много, много интересно, като обаче един я има лек надвес над другия, защото в момента Илия е в пика на кариерата си. Кога не е блестял по-силно Илия Топория, като последните му три мача са срещу страхотни бойци. Топ граплъра Брайас Мичел. Брайас Мичел беше смлян от Илия. Ако се върнем 2022, когато този матч предстоеше, аз вярвах, че Брайас Мичел може да победи Илия и да продължи напред, защото Илия не ми беше чак толкова познат тогава. И въпреки това, тогава забелязах Илия много сериозно. Следващия матч на Илия е срещу Емет. Страхотен нокаутьор, много страшен нокаутьор. И въпреки това, Илия не можа да го нокаутира, но успя да вземе матча с съдийско решение. Следващия му матч, най-силният му матч в кариерата е срещу Лукановски с страхотен нокаут. Както всички вече знаете и сте гледали този матч. Илия просто блести. Много, много силни бойци победи. Ако трябва да бъда честен, не смятам тук, че ще е по-различно. Вярвам, че тук Илия ще победи и този матч няма да има 5 рунда. Напротив, значително по-малко. Макс Холуей няма да се даде, той има здрава брадичка. А сега, когато взимаха интервюта на Илия, Илия каза, че Макс ще има много повече загуби. Това е нормално, защото кариерата в UFC на Макс Холуей е с 8 години повече от тази на Илия Топория. Въобще Макс е ветеран, бих казал аз, действащ ветеран, който наистина аз много симпатизирам, много си кефя на Макс Холуей. Ще му бъде много, много трудно срещу тази новоизграваща суперзвезда, бих казал в тази категория. Като Макс Холуей в мен се води с титлата BMF. Тази титла не е заложена и дали това е идея на Макс Холуей или на UFC, аз имам идея, разбира се, но тук ще развия ини теории и клипа ще стане прекалено дълъг. За мен UFC просто не са му позволили да заложи титлата, пък и тази титла няма абсолютно никаква тежест, направена просто за ентертеймент. Featherweight титлата е заложена, ще бъде наистина много интересно, ще видим кръв, много пот. Кръв и пот и як страйкинг. За мен това ще бъде топа на топа. Нямам търпение, надявам се този матч да не ме разочарова. Надявам се двамата да минат успешно кантара и да се качат в октагона. Ще бъде наистина много интересно. Вярвам, че Илия ще победи с нокаут в ранните рундове. Ако ли пък не, ако не победи в ранните рундове, смятам, че матчът ще завърши с съдийско решение. И ако завърши с съдийско решение, това ще бъде много яко, защото 5 рунда тези двамата, ако се млатят в стойка, ще бъде наистина много обещаващо. Смятам, че Илия ще победи, но искам да подчертая нещо. Ако Макс Холуей победи, въобще няма да бъда разочарован, ще се изкефя много, защото Макс заслужава да бъде най-после шампион. Споделете вие какво мислите за тази карта, за тези матчове, които споделих. Както казах по-рано, кажете кой е вашия любим матч и вашия любим боец в тази карта. Ако искате повече такъв контент, може да ни последите в социалните мрежи, в Instagram и TikTok. А пък ако имате бизнес запитване или каквото и да е било запитване, може да ни пишете в имейла ни, който е долу в описанието. Цялата ни информация е долу в описанието. Благодарим ви, че бяхте с нас и лек спокоен ден.